Васе, какво правиш? Баница в тиган. Айде, турска рецепта. Ти е кури откъде си? От Истанбул. Леле, понесоха ми специално. И как се прави? Чакай се, кажи, обясни как се прави. Еми, как се прави баницата? Нареждаш една, трябва да намериш една цяла кора, която е без дупки, за да не може да изтече. После слагаш сместа на баницата, слагаш от корите, накъсваш на парчета, после един похлопак, после масло, така, така, правиш похлопачета и накрая взимаш като бомбон. И става нещо чудовищно вкусно. Барем баница мога да правиш, както не мога да четеш и да пишеш. Е, това е, това ми остана само между другото. Някой трябва да ме научи да чета и да пише. А ти неграмотничка? Неграмотничка, факт. Сега стой. Сега гледай. Какво правиш ти? Сега, за да я обърнеме, леле. Представяш ли си сега? Да. Чакай да ме обърнеме. Сега щупи чинията на майка ми, ще видиш. Толкова много чини имате. О! Се изгориш. Трябва да видим какво. Моза. Да. Сега. Браво, бе. Трябва да успея да го върна. Търкиш баница. Сега трябва да успея да го върна. Върне го! Върне го! Гладен няма така, да останеш, Васе. Сега да се запече, какво казваш? Мишкам, гладен няма да останеш. Няма да остане, бе. Дали ще просим? Дали ще крадем? Я кажи... Дали ще просим, дали ще крадем, дали ще пеем? Я кажи сутринта какъв SMS кажи да ми пуснеш. Ами, понеже сутринта Радо си беше забрал тук на плота портофела, мислях да му го снимам и да напиша много си смел. Много си смел, Радо. Крадлив, крадлив си ти. Крадлив... Да, смисъл, по дефолт, нали? По дефолт, да, но иначе никога не съм крал нищо чуждо. Ще си го прибирам. Прибери си вече портфел, защото ми изкушаваш и направя някой беше го грабни и ще хукна. Как ще се прибира после до София, не ми е ясно. Айде, после ще покажем резултата от баницата. Айде. Готови ли сме? Абсолютно сме готови. Така. Сега пак ще обърна. Ще щупиш тази чиния. Така, сега секунда. Това бюрек. Правим така, с маслото. Ето така. И оставяме 5 минутки да подиша. И после? След това ще ви покажем, когато я разрежем, какво се случва между мен, теб и тази баница. Леле, майко. Айде, браво, вас. Така, сега ще ми е. Айде, ще миеш ли? Ама, ще мия, разбира се, защото ме третираш като всеки чернокож, както бива третиран. Сега и ще замия, ще забърша пода после и така. Едни пълнени чушки. Пълнени чушки ще изпереш, ако сте една пералничка, по столче ще направя. Всичко както си трябва. Ама следовете ще почетеме малко. Еми, аз не мога да чета кола, че ти ще ме учиш. Да, че с ченгелче. Война и мир? А, так. Война и мир ли ще ме дадеш? Ще стане много тежко. И... Като за първи път. Предпочитам нещо... Дай нещо Рамбо си. На Андерсън. Нещо на Памела Андерсън. Айде. Браво, Васе. Ето, готово това вече. Това е страшна работа, бе. Вече сме напълно готови. Чакай малко. Чакай, че тук не се виждаш. Защо се не виждаш? Контра журе, малко си черничка. Добре. Тей. Сега режа. Тей. Как се реже? Ето така. Като торта се реже. Сега ще видиш. Момент. Гледай сега каква вътрешно съм направил. Ето, слагам ти на тебе. И на мен по-малко. Това нещо се залепи на газа. Е, нищо да е. Всякак сме хубави. Парата хващаш ли? Не. Това и на мен едно. Миниатюрно парче. Искам хубаво отвътре да се види. Ето какво се е получило. Не смяха да има топки тази къща. Айде, вас е добър апетит. Айде, добър апетит да ни е сладко и на вас да ви е сладко. Баница по-ромски. По-ромски. С едно ромче. Да.